шлангове C, които са завътре след врата да са от тази страна. Да. Главното са от другата. Някой да отиде до входа и да го мята насам. Първи след него втория. И се закача. Малко те шлангови, са отвънка са главния, не знам. Бащата е го ете отдолу, като ти е отдолу. Виж, ръцете само да. Като вулан го въртиш. Аха. И ще е по-леп. Добре. Иначе ти отгоре вече много гледа, че знаемаш. Ти, а може да про... смисъл, добре ли го направихме? Да, и те с линия отвънка ли трябва да бъде? Цветното. Не, защото ми казаха, че по-добре. Те са, те виж сега, те на определено време този ръб се смачква и се обръща насам. Разбираш? В смисъл, а, вие го правите много. Ние го правим, да, иначе примерно, ако е само така, е то сръб ще замине. Yeah. На 6 месеца се разбрах. Се обръщат. Разбрах. Отдолу, виж, останеш. Отдолу, виж сега. Не можеш да го навини. И прехвърляш. Въртиш. Прехвърляш, само се прехвърляш. Ето сега. Ето, затегнат ти. Може ли вътре или няма?